Здравейте хора, днеска ще караме тротинетка от най-големия студ и прекрасно. Тонката бомбонката го ям, нещо му стана лошо, боли го корема, сега щяхме да снимаме с него, ама за жалост вземах сам. Добре, преследвах. Това видео ще бъде 5 минути, защото ще бъде крипи. Крипичко, сладичко. Ще изтръпва телефона. Карам с една ръка. Минали са 30 няколко секунди. Ще се претрепа. Но да скачаме, трябва някакъв начин си да стиковаме телефона. Не, ще падне. Ако е крипи. Ще изтръпва телефона. Отговарял се, че